Здравейте, приятели! Това съм аз, това до мен е брат ми Митко и днес ще записваме на играта Огън и вода. Вчера видях, имаше 15 гледания или нещо подобно. Два харесвания и един абонат. Еми горе-долу става. И сега играем. Надявам се днес да има повече. След това видео, малко по-късно, ще има и друго видео. Как да изкараме пари от интернет. Това го научих наскоро от едни приятели. Те лично са взимали пари от това. Ще ви покажа в следващото видео. Еми, да започваме. Брат ми е с червения герой, а с синя играе. Значи аз съм момче, нали? Не знам, играй. Много не мога да играя аз. Първо си ти. Ай, добре. Пускай. Е, заклещих се. Вчера за 24 часа 15 гледания, не е много добре, един абонат и две харесвания на вчерашното видео. На първия ни видеоклип. Сега надявам се да имаме повече гледания и харесвания. Да. След половин час или един ще кача и друг видеоклип. О, фак! Извинете, тук има някаква реклама се появи. Да. Прости. Добре. Какво казах? Влизай. Забрах сега какво казах. Аха, да. След половин час ще качим и друго видео, в което ще ви кажем, има един сайт, в който се правят кодове и се печелят пари. 10 цента на код. Ще ви покажа, ще има линк долу. Не линк, ама ще ви показваме. Ще поставим линк долу в описанието и ще ви обясним какво трябва да се направи, но в другото видео. И за футболни предизвикателства времето при нас не е много добро. В смисъл нещо не хубаво. Да. Вятър духа. Много студено е. Студено е навън, да. И чакай бе. За футболни предизвикателства не знам. Може по-късно. Може другия ден. Други ден, да, може. Чакай, паднах. Аз не може да снимам Дамян там. Да. Извинявам се за набратно говоренето, защото той не говори много добре. Да. Се засича. Засича. Ми аз не мога да излезна. Паднах и не мога. Ето и ти си паднал. Ми ще го правим. Ще направим рестарт и ще започнем от начало. Не сме много добри на тази игра, но
Какво да се прави? Ще направим поредица. Да. Преди малко станахме. Само да не падна, защото нямам късмет. Нямам късмет днеска. Да, айде, чакам те. Еми, ето че и второ ли, кое ниво, трето и аз ниво. Не знам. Завършихме и почваме четвърто ниво. Има по-трудни нива, защото играхме тази игра в Фриф. Тази игра отдавна сме я играли и сме я превъртяли. Фрифа на... Минахме всички нива, ето се, гледайте, нещо стана. Не знам. Мърдай се и така. Не се знаем всичките нива. И затова, че пак ще направим поредица от нея. Мърдай се, бе. Айде, де. Набави. Къде са за клещи? Рестарт. Нема. Рестарт. Къде са за клещи? Аз не знам. Добра ли се от начало и внимавай. Качи се. Ето ще стоя. Ето и аз се качвам. Става ли? Да. О, ама ти не забрай такова да слагаш. Еми, там ще се вдигнем някак си. То се пак аз и повече тежи от тебе. Аре бързо де. Добре, сега страда да отворя това, нали? Да. И после да отворим това и... Може графиката на видеото да не е както трябва и... Съжалявам. Айде да се взема диамантя. Пак се обърках. Добре, ре, аре излизай. О, аз не ти отворих. Това трябва да го направим. Еми... То четири ви. Внимай сега да не изгориш. Оп. Еми, вратата ми се отвори, ти си. Ще направим 6 нива. Защо не се отваря вратата? Ето, отвори се. Ще направим 6 нива. Добре, ми продължим нагоре. Да. Или да я направим до горното. Ще видим. Ако има време. О, какви малки на мен слагат. Той на мен са същите. А ще видим ако, дали ще има време, защото казах вчера 10 минутни видеа само ще снимаме от Bandicam. Е, спирай де! Нето, и аз. Ами това ще от нас, приятели. Нещо не ни върви. Мързи ни да играем. Това ще от нас, казах, след може и по-малко ще качим друго видео, в което ще покажем как да изкарате пари от интернет. Да. Подсказвам. Ще се правят кодове. Да. Във видеото ще видите. Това е от нас. Бай-бай.